За? Айде, снимай! О, да. Супер, дай да гледам. Вот ти сега, човек. То няма ранг. Ще искаш ли? Кажи му... Дай първо, кажи... Не знам. Фу, вау! Аз ще тъпя, това си купи... Сета вече бъдат. Ще се чува малко мляс, ама съжалявам. Мляс. Сега седиш, нали? Ти дай ли му парите? То ще измами, няма ранг. Да, бе, мишка! Ще ви измами. Еми. Махна се. Тогава така. Праща на амнезия и това. Да ходи си ляга този буклук. Да си ляга. То само спави, майка ми. Нали знаеш, че на клипа лично аз съм видел от споделят. Трябва да се направи по някакъв начин. Сега ще ти дам скайп. То ми пише, сега ще дам скайп. Давай скайп, бърша! Ще убия. Топа. Бал топ 2.